Транслацията е процес, при който клетката изгражда белтъци, използвайки информацията, записана в ИРНК или информационна РНК. Процесът на транслация протича в цитоплазмата на клетката и се осъществява чрез органели, наречени рибозоми. Първо, ИРНК се свързва с рибозомата. Тя носи информацията под формата на кодони, групи от 3 нуклеотида, като всеки кодон отговаря за една определена аминокиселина. След това в процеса се включва и транспортната РНК или ТРНК. Всяка ТРНК пренася точно определена аминокиселина и разпознава съответния кодон върху информационната РНК чрез своя антикодон. Когато антикодона и кодона съвпаднат, аминокиселината се добавя към нарастващата полипептидна верига. Рибозомата се движи по ИРНК, кодон по кодон, и свързва аминокиселините в правилния ред. Когато се достигне стоп кодон, синтеза приключва и готовия белтък се освобождава. След това той се нагъва в специфична форма и започва да изпълнява своята функция. Знаеш как се нарича това нагъване, при което белтъка добива своята нативна конформация? Коя структура на белтъка е това?